Владимир Лоски, отрицателното богословие и майстър Екхарт, една, както определя научния ръководител на тази така и незащитена, сложна академична дисертация, Етиен Жилсон казва, това е една трудна, но прекрасна книга. И тя наистина е такава, за тези, които разгърнат, ще се убедят, макар при привидната си сложност, тя крие пластове и дава наистина много интерпретации, включително богословието на изтока и запада, които се срещат по един много необичайен начин, в лицето пък на, може би, най-големия православен богослов на 20-то столетие. Всъщност, тази година се навършват 120 години от рождението на Владимир Лоски. Също така, 65 години от неговата кончина. Той е роден 1903 година и почива през февруари, струваме се, 1958 година. Да, действително е един от най-големите богослови на 20 век. Един от големите руски богослови, които обикновено от 100 години насам винаги са големи богослови извън Русия, където очевидно не може да се богословства, философства и мисли свободно. Всъщност, нека да започна с един кратък личен спомен. През 84-та или 5-та година, работейки се още като специалист в Института по философия на БАН, имах наивността и неблагоразумието да си поръчам от Париж книга на Владимир Лоски. Смятах, че тя ще дойде по някакъв незабелязан начин, но хората се бяха потрудили, бяха ми я отпечатали и бяха я подвързали. Така че тя пристигна в Института по философия съвсем като книга за изключително неприятна изненада на научния, както казваха, секретар на Института по философия, който ме извика да ми държи сметка защо получавам книги от Париж. Не мога да се спомня какво му обясних, но това беше, може би, първото ми запознаване с творчеството на Владимир Лоски. Книгата, която ми бяха подвързали, съдържаше всъщност негови две книги. Очерци по историята на източната църква и апофатическото богословие или апофаза и троично богословие. Точно така. Та, Владимир Лоски е роден в интелектуално семейство. Той е син на известния философ Николай Лоски, а майка му Людмила Лоска е от филологическо семейство. Собствено, Владимир Лоски започва своето образование все още в Русия и първото му така университетско увлечение е средновековната френска история, а в университета в Петроград, където започва да учи, той се запознава и с западноевропейската християнска мисъл. Разбира се, много скоро на това нещо е турен край, защото през 1922 година Владимир Лоски, заедно с баща си, цялото семейство и многобройни руски интелектуалци, бива изгонен от Русия, от болшевишката власт. Отначало той се спира в Прага, където учи философия в Карловия университет, а много скоро след това, от 1924 година, се установява в Париж, където живее до края на живота си. Там, в Париж, той учи отначало в Сорбоната и в Колеж де Франс. И тогава именно започва неговото запознаване, неговото познанство, неговата близост с един от големите пък изследователи на западноевропейската средновековна мисъл,
Етиен Жилсон. Етиен Жилсон е нещо като негов учител, защото не са с толкова голяма разлика помежду си, а и изглежда по това време интелектуалната атмосфера е била такава, че по-възрастни и по-млади са можели да поддържат и доста по-близки, и доста по-дружески отношения. В края на краищата, на 23 години, 24 години всъщност, 27-28, започва приятелството между Етиен Жилсон и Владимир Лоски. И от тогава, забележете, от тогава, от тази именно година, започва да работи Владимир Лоски върху докторската си дисертация, която тук е издадена и за която ще говори моя уважаван колега Георги Каприев. Значи това са около 30 години работа. Аз не съм много сигурен какво е представлявала по това време докторската дисертация във Франция, но тя очевидно няма нищо общо с това, което в днешно време се нарича докторска дисертация, която се пише за година, година и половина, максимум две. Той не завършва тази докторска дисертация. Но именно след сближаването на Владимир Лоски с Етиен Жилсон, започва едно от най-дълготрайните занимания на Владимир Лоски. А това е сравняването и изследването на западноевропейското апофатическо или мистическо богословие с източното, византийското мистично богословие, и в тази връзка именно започва и изследването, което е представено в тази книга, като искам да ви отбележа, че идеята е била много по-обширна. Значи, освен това да бъде защитено като докторска дисертация, Владимир Лоски и Етиен Жилсон са замислили това да бъде едно много голямо сравнение между атонския исихазъм и рейнската мистика, т.е. тази на Майстерих, Хайнрих Сузо, Рейнсбрук, тъй наречени удивителния и така нататък. Идеята не се осъществява, но в тази връзка започва и задълбочаването на Владимир Лоски в мистичното и апофатичното богословие. Ще кажа след малко за оговорката за това мистично богословие на Византия, и може да се каже, че Владимир Лоски е един от първите сериозни православни изследователи на творчеството на св. Григорий Палама. Защото по това време, в началото на 20 век, все още на Запад битува мнението, че св. Григорий Палама представлява някакво ново явление, необичайно явление в византийската духовност, което е на границата на правомислието. Онова, с което се заема Владимир Лоски, а след него и други, Иван Майндорф и така нататък, е да покаже на интелектуалната публика на Запад, че творчеството на св. Григорий Палама е в своеобразен континуум с всичко, което го предшества. Тази връзка започва и едно друго движение, на което може да се каже, че Владимир Лоски е един от основоположниците. Основният основоположник е протоиерей Георгий Флоровски, но това е идеята за показване на западната интелектуална богословска публика, тъй наречения неопатристичен синтез, т.е. да бъде показана основната линия, основният талвек, цялостното русло на богословието на Византия и неговата континуалност. Тоест да бъдат синтезирани, а не разглеждани по-отделно и обособено едни от други големите византийски богослови. Сега трябва да кажа, че Владимир Лоски има особена съдба сред руската парижка емиграция. Колкото и да е странно,
макар да е откровен противник на болшевишкия режим, той не се присъединява към руския западноевропейски екзархат под Константинополска юрисдикция. Не се присъединява, разбира се, и към руската задгранична църква, това са две различни юрисдикции. Той остава поради, така да се каже, каноническа акривия под юрисдикцията на руската православна църква, макар че в края на, до края на живота си май веднъж се отбива в Русия вече като френски граждани в края на живота си. Тоест той остава под юрисдикцията на руската православна църква, Московска патриаршия, която към това време е подложена на невероятни репресии и поддържа връзка с наместника на наместника на патриарх Тихон Сергий Страгородски, противоречива, крайно противоречива личност, но така или иначе той остава в общение с него. Това обтяга отношенията му с големи фигури на руската загранична емиграция, с Бердяев, с отец Сергий Булгаков. Още повече се обтягат отношенията им, когато Владимир Ловски се включва в един сборник, който обсъжда и осъжда определени положения в творчеството на отец Сергий Булгаков от книгата му «Агнец Божий», тъй наречената софиология. Тоест, Владимир Ловски е решителен критик на софиологията и спорът за София е един сборник, издаден в Париж, в който той е основен автор и критик на Сергий Булгаков. Като казвам, че отношенията им се обтягат, не си мислете, че те са спрели да се гледат, да се поздравяват и така нататък. Не, те продължават да бъдат в интензивен интелектуален контакт и спор. Тоест, не са врагове. Владимир Ловски сътрудничи на списанието «Дия Виван» заедно с Габриел Марсел и Жан Иполит, т.е. големи френски философи от това време. От 1945 до 1953 година преподава история на църквата и догматическо богословие в Православния институт Свети Дионисий в Париж. Лекциите му за щастие са стенографирани и много късно издадени, като записите на лекциите са направени от неговия ученик и по-късно известен богослов от френски произход, православен богослов Оливие Клеман. Оливие Клеман, собствено, е записал неговите лекции и 96-та година, в края на нормалността в Русия, те бяха издадени на руски език. От 1947 година до смъртта си 11 години пише в вестник Руската западноевропейска екзархата. Именно от там аз получих на времето тази книга и е забележително, че този вестник на руския екзархат в Париж се издава именно от екзархата под Константинополска юрисдикция, в който той не членува, но очевидно отношенията са добри. Представител на една по-малка общност, която собствено е към руската църква в Париж, той е постриган и за подякон, много се гордея с този свой предшественик в тази най-ниска клирическа степен. Какво да кажа за неговото богословие обаче? Три неща. Екзистенциалност на богословието, апофатизъм на богопознанието и богословски философски персонализъм, струва ми се, са трите основни неща, които би следвало да
характеризират неговото богословие. Екзистенциалност на богословието. Владимир Лоски особено държи на това, че теологическото, богословското познание е опитно познание или има в основата си религиозни опит. Обектът на теологията не може да бъде разглеждан като обективен обект. Той е личност и поради тази причина богословското познание се осъществява в личен контакт. Аз, ти. Обектът на богословието е ти. Ти с главна буква и поради тази причина всичко, което постига богословието, се постига в лична връзка. Което не означава, че се постига и субективистично, защото личната връзка се верифицира от споделения църковен опит. Тоест общностно екзистенциално богословие. На това особено винаги е държал Владимир Лоски. Обектът на богословието е ти и следователно е откровяваща се личност, с която общността влиза в контакт и така формира своите понятия. Което не означава, че Владимир Лоски е противник на философските понятия. Напротив, именно философските понятия дават съобщимост на този личен, на този персонален опит в богообщението. Доколкото богословието е екзистенциална наука, то и доколкото нейният обект е трансцендентен ти, другото основно в богословието на Владимир Лоски и в неговите изследвания е апофатизма. Тук ще направя именно уговорката с мистиката. Да, Владимир Лоски често говори за това, че православното, византийското богословие е мистическо богословие, но уговаря на едно място в едно свое съчинение, че под мистическо богословие той не разбира екстаз. Непременно екстаз. По-скоро разбира влизане в личен контакт с трансценденцията, с трансцендентния личен Бог, който поради тая причина, че е трансцендентен, не е непознаваем, а е отвъд всяко възможно понятие и се познава от личните енергии на неговата природа. Собствено, паламиски концепт. Именно във връзка с това, че базисната характеристика на византийското богословие според Лоски е екзистенциална и апофатическа, той е и убеден, че неопатристичният синтез, заедно с Георги Флоровски, работейки над който, е белязан именно от тези две основни особености и всички мислители, за които той е писал и разсъждавал, са именно в този талък. С това, според Владимир Лоски, византийското православното богословие се отличава от западното, което е далеч по-рационалистично. Пак ви казвам, по това време диалозите между изповеданията са били далеч по-интелигентни, отколкото са, уви, в днешно време, защото през цялото това време, докато Владимир Лоски утвърждава тези позиции свои, той е и участник в икуменическия диалог. Тоест, той непрекъснато е в спор, разговор, дискусия с католически мислители и в края на живота си и с англикани, един от съоснователите на сдружението Свети Албан, Свети Сергий в Англия, където е също основен участник. Тоест, всичките му дискусионни съчинения, включително това за изхождението на Светия Дух, защото той често пише за Филиокве и смята, че тази прибавка към
Никел Константинополския символ на вярата, направен на Запад, е основна причина за разделянето на двете изповедания. Той е бил критикуван за това, защото се опитва дедуктивно да изведе от Филиокве и папския догмат, което действително е малко пресилено, да, даже доста пресилено. Не според мен так, но даже според протоиерей Георги Флоровски. И казах богословски персонализъм. Той, разбира се, се извлича от това, което вече казах. Екзистенциалност на богословието е по фаза. Но искам специално да подчертая неговата изключително ключова статия. Имаме преведена на български в един маргинален сравнително сборник. Тя се нарича богословското понятие за човешката личност. Може да се каже, че тази статия е от кардинално значение. В нея Владимир Ловски прави грижлива и радикална разлика между понятията за личност хипостасис и индивид атомон, които трябва да признаем в византийската мисъл често пъти се синонимизират, а някои ги синонимизират и до днес. Личността обаче, утвърждава Владимир Ловски, е личностността изобщо на съществата, които са личности. Личностността е несводимост до индивидуална природа. И тук в своята статия той собствено се обосновава върху христологичния и триадологичния догмат. Христологичният догмат, собствено, ако си спомняте, е една личност, една хипостасис в две природи, които са несляти, неразделни, неразлъчни и несмесени. И Владимир Ловски разсъждава така: ако личността и индивидуалната природа или индивида съвпадаха, ако индивид и личност са едно и също, то този догмат не би могъл да бъде формулиран по този начин и богословието би падало или в несторианство, или в монофизитство, защото Исус Христос е един индивид и ако той е Бог и човек, тези индивиди трябва да са два. Един човек и един Бог, които са само, те да се каже, в съгласие. Нещо, което приблизително казваме е твърдял Нестори. Или пък, ако са Бог и човек, то това трябва да е монофизическото изкушение, при което Богът просто се облича в човешка плът и си остава Бог. Или накрай трето, ако двете природи се смесват. Което означава, че личността трябва да се уразличи от същността или от съществото, или от природата, или от индивида, за да може една личност да приема две природи. Впрочем, и догмата срещу монотелитството и срещу моноенергетизма показват същото. След като Христос има две воли, човешка и божествена, а те собствено са на една личност, то означава, че личността е оразличена от природата, макар да не е отделно от нея, безспорно. По същия начин, но няма да се задълбочавам, в триадологичния догмат. И ето Владимир Ловски казва, че и човекът е личност и индивид, които не съвпадат помежду си. Не искам да се впускам в това, но именно благодарение на това, което съм чел от Владимир Ловски, сами аз от години напоследък се занимавам именно с проблема за личността. Личността като различена от индивида. Индивида е индивидуално осъществяване на една природа, на човешката природа, която никога не може да бъде идентична от двама индивида, но винаги се състои от елементи, които са присъщи на всяка, на всеки индивид от човешката природа. Докато личността е абсолютен уникум. Тя е онзи, който има човешката природа. Тя е абсолютен уникум.
В този смисъл, ако днес можех да имам възможност да се видя някъде с Владимир Лоски и да му задам въпрос, аз бих му задал въпрос, а как се твори тогава човешката личност? Тя във всеки случай нито може да се предава традиционистки от природа в природа, както природата ни се предава от нашите родители, родственици и т.н. Би трябвало да се твори за всяка отделна личност, защото е уникум. Но това означава, че пък творението е континуално и продължаващо, което е сложен богословски въпрос. Нека да не се задълбочавам в това. Не мога да бъда сигурен дали всички от вас имат този интерес или тази подготовка, но това е един от най-големите приноси на Владимир Лоски, тази негов персонализъм. Богословски и философски персонализъм. В този смисъл влиянието на Владимир Лоски върви именно по тези посоки и с това ще завърша. Екзистенциалното богословие, на което особено настоява Владимир Лоски, е продължено от такива мислители, част от тях са и почти негови съвременици, като Йоан Майендорф и наскоро починали митрополит Калистос Уеер. Калистос Уеер особено държи на персоналното богопознание, сборника, който беше издаден в България, но общо взето е почти изцяло на тая тема. Свети Софроний Сахаров е също силно повлиян от екзистенциалното богословие на Владимир Лоски и митрополит Антоний Блум. По отношение на неопатристичния синтез, безспорна двойка са Владимир Лоски и протоиерей Георги Флоровски и особено влияние има той върху съвременните богослови персоналисти, да го кажем така. Христос е на раса, разбира се, митрополит Йоан Зизиобът и доста други, да. Ако трябва да спомена някои от най-основните съчинения на Владимир Лоски, това са очерци върху мистическото богословие на Източната църква, догматическото богословие, това са кратки книги, но са много важни. Съвместно с Успенски пише книга «Богословие на образа» и редица ключови статии, наред с споменатите от мен богословското понятие за човешката личност, бих могъл да спомена «Мрак и светлина в виждането на Бога», «Апофаза и троично богословие», «Богословието на светлината в учението на свети Григорий Палама», изхождането на Светия Дух в православното учение за Троицата е едно от основните му полемични съчинения, Всесветата за Пресвета Богородица и един много интересен есхатологически етюд, като в днешно време, днешен ден, особено бих искал да спомена една статия, която ако нямам ясен спомен, дали в най-първите броеве на Християнство и култура сме я превеждали или не, ако не сме я превеждали, аз лично ще я преведа. Тя се нарича Съблазните на църковното съзнание и е особено остро насочена срещу всякакви опити за подчиняване на църквата на национални, социални, културни и политически интереси и доктрини. Следователно е изключително актуална в днешно време. Аз съм много доволен от това, което Карин направи, това е обширно и нестандартно представяне на Лоски, защото иконизирания в съвременните зелотски православни кръгове Лоски би могъл да бъде разказан по друг един начин. И то и за него могат да бъдат намерени също аргументи. Би могло да се разкаже така. Владимир Лоски, тръгвайки в своята богословска практика в Париж, в Сен-Серж, заедно със своите съратници, съмишленици,
вземат, те всичките вземат една позиция, която е оправдана конюнктурно, от гледна точка на ситуацията им. Те трябва да говорят на западния читател и на западния мислител за неща, които западния читател и мислител не е и чувал. А ако случайно ги е чувал, ги е чувал по най-неправилния начин. Обикновено колегите ни, особено те, които не са специалисти, цитират статиите на Жужи от енциклопедията, от една страна статията Паламизъм, от друга страна статията Григорий Палама, където Палама е изкаран като някакъв такъв полуеретичен тип, който виждайки голям зор в своята практика на коляно и изобретил теорията за енергиите, за витварните енергии, за природните енергии на Бога. И тези хора тогава в началото вземат следната скептическа позиция. От една страна, като че ли Лоски и Сие казват, ние нямаме абсолютно нищо общо с вас. Ние сме абсолютно различни, ние нямаме допирна точка с западната традиция. Част от тази тактика се отразява в изостреното говорене и за фатизма, и за персонализма, между другото. Специално при Лоски. А това от една страна. От друга страна нещо, което те самите не си го вярваха, но го повтаряха непрекъснато. Аз съм се разправил с Каристо Слоя лично за това. Ние сме богослови, никаква философия. Философия – вон. А самите те философстваха перфектно и така доста плътно. Така. Сега, това, което, с което Калин Енакиев разколеба един подобен образ, фалшив образ на Лоски, беше точно този разказ самото начало за връзката му с Жилсон, директно от самото начало, техното приятелство, техното лично приятелство, както и с Коньяк. И понеже той започна с лична история, и аз започна с една лична история. Във втората половина на 90-те години Валтър Хорис публикува своята дисертация, която се казваше Единството като принцип и цел. Това е изследване върху майстър Ехард и минава за едно от най-добрите, някои биха казали и най-доброто. Но Валтър не мисли така. Валтър и тогава и сега не спира да повтаря, че най-добрата книга върху майстър Ехард е книгата на Лоски. Само от заглавието разбирате колко се разминава с малко, ще ви покажа и в детайл колко са далеч като интерпретация на майстър Ехард. Но когато Валтър научи, че аз 99-та година в Париж се черкувам в добре известната на господин Николов църква на Сен-Виктор 4, тя трябва да бъде спомената във връзка с това, което Калин каза за отношенията му с задграничните църкви и Московска патриаршия. Понеже Лоски не скъсва отношенията си с Московска патриаршия, а той сяда, превежда всички богослужебни текстове, за които може да се сетите изобщо на френски и инициира основаването на френско-руска православна църква, в която той лично се черкува, а те бяха осиновили по това време и българите, поради липсата на храм. Така че те беше някаква френско-руско-българска църква. Да, и по дякон, сега знам, че е свещеник вече, и по дякон в тази църква беше сина на Владимир Лоски, Николай Лоски, който беше професор по история на Англиканската църква. И по дякон и псалт. Той даже беше ни казал, че така държал да бъде постриган за и по дякон, за да може да се причастява в алтарното пространство. И когато ни Валтър научи тази подробност, че аз срещам с този човек, той както е дълъг, стана 20 см по-дълъг от изненада и от възторг. И каза, виж какво, отиваш при него и го питаш. И ако от баща му останало фрагментчета, някакви изрезки, абзаци, да знам какво, не е публикувано, моментално ще го публикувам. Веднага. Отидох при Николай Лоски и той ми каза, това е много мило, това е трогателно, но Жилсон и Кондиак, а ние сега разбираме и Оливье Клюмо, че е работил по текста, аз сега го разбрах от предговора на Жилсон, така грижливо събраха ръкописа, че всичко, което имаше да знак на едно изречение, намери място в него.
Тоест ние нямаме и цяло изречение, не публикувано от ръкописа на, на Лоски. Особено в последната глава е било истинска битка, защото тя е недовършена тази глава. И ние не знаем дали тя е била и последна в главата. Сега Калин казва и остава да потвърдим, че това е дисертация, писана за защитаване в Сорбоната. И до днес Сорбоната, една дисертация изглежда горе-долу така, като обем, и защитата трябва между 6 и 8 часа, там са някакви епически битки. Така че Луски се е подготвил за такова нещо и е създавал този обемен текст, който най-вероятно ще да бъде още по-обем. Той, заедно с това, се съобразява изцяло с научния стил на онова време. Трябва да кажа нещо за този научен стил. Мой приятел Михаил Кронц, преди десетилетия, вървейки в коридора на университета под Квинт и още един голям класически филолог, чието ме сега забравих, чува как един я казва на другия: ей, ще дойде време, нашите колеги няма да знаят руски. Какъв руски, бе? Те нищо не знаят. Те френски не знаят. Немски не знаят, тези, които са в англоязичния свят и така нататък. Искам да кажа, че по тогавашния стандарт, в някакъв смисъл и по сегашния, но тогава особено строго, абсолютно безкомпромисно, не се превеждат цитатите, слагат се дълги цитати, очаква се читателя да може да се ориентира персонално там. Който не може да се ориентира, просто не е правилният читател и не е попаднал на правилната книга, да се намери нещо друго. Сега, когато Калин каза преди малко за този, да, замисъл на Желсон и на, на Лоски да се погледнат мистическите учения, по-специално Ренското, Ренското е по-специално наистина, и това, което Лоски, при Лоски се представлява най-вече от Григорий Палама, но не само. От Николай знам, че замисъл на баща му е бил да намери, да хвани майстер Ехард, тъкмо защото се е надявал, че чрез майстер Ехард той ще открие някакви аналогии, някакви близости с мистическото учение или по-скоро мистическата практика на Григорий Палама. Обаче много бързо разбрал, че това няма да стане. Впрочем, подобни подвеждания има многократно, особено пък разни азиатски колеги от далечния изток, японци, корейци, се опитват непрекъснато да търсят връзка с майстер Ехард и техните учения. Не, че няма такива защитени дисертации, но такава връзка просто няма. Та, Лоски бързо се убеждава и какво прави. Той се оттегли от този свой замисъл. Той се концентрира изцяло върху майстер Ехард. Изцяло. Ще видите, че съвсем дребни бележчици подчерта, тук там не подсказва нещо като възможна близост, аналогия. Но вътре в текста такива паралели няма и това се вижда особено на едно място, за което ще стане дума след малко. Но преди това нека да видим общата работа на Лоски. Аз много харесвам тази негова, не кой знае колко голяма глава, но изключително важна за мен, която се казва мистик или схоласт. За майстер Ехард говоря. И той казва, подобно питане просто е безсмислено. Просто е безсмислено. Разбира се, че майстер Ехард е мистик. Това подлежи на много лесно доказване. Но заедно с това, единственият начин този мистически опит да бъде систематизиран и най-вече да бъде представен, артикулиран, разбираем за читателя, това, разбира се, е спекулативният метод, известен като схоластически. Едното е основание за другото, другото подкрепя първото, двете са неделими. Това за сведение на някои съвременни читатели, на Владимир Лоски. Само за сведение. Другото, което Желсон е забелязал и изкарал напред в предговора, то наистина е изключително важно, е един проблем, който застава пред всеки изследовател на майстер Ехард, че майстер Ехард е системен, безостатъчно системен, в латинските си текстове, това е ясно, и веднага спонтанно схематизиращата мисъл се опитва да направи някаква иерархия на понятията и да намира някакво върховно понятие, от където те да могат да бъдат изведени, към които да могат да бъдат отнасени. Лоски забелязва, че подобен подход е неправилен и се отказва от него. При него има едно понятие, което играе като фалшив върх на пирамида, това е понятието живот.
Това е понятието живот. Но всеки, който... Понятието живот, чрез което, казва той, чрез което се отива към... говорим за тайната на битието. Но всеки, който знае как изглежда битието, концепта за битието при майстер Ехард, разбира колко това понятие не е строг концепт. Тъй като да има битие само по себе си, битие така и така, божественото битие, битието на крайното и връзката между тях, понятието живот се оказва мунимно понятие. Т.е. Лоски се дава сметка за това и накратко той се отказва да работи с някакво хиперпонятие, свърхпонятие или първо понятие, от което не може да изведе майстер Ехард за сметка на това или благодарение на това. Той влиза в нечовешко тънки детайли, като за мен едно от големите така приятни изненади беше анализа на трансценденталиите. Сега специалистите тук между нас знаят, че учението за трансценденталиите, това, че това е едно масово ползвано учение в университетска схоластика, това беше известно. Но че учението за трансценденталиите е оста, централната ос на схоластическото мислене, това го показва и Ян Арцен. С една книга от края на 80-те и после една следваща 90-те години. Всякъде са 80-те години, къде е времето, в което работи Лоски. Добре, но Лоски това нещо го е видял. Видял го е и го е показал при майстер Ехард, който е, може би, един от най-нетипичните представители на учението за трансценденталиите, защото той използва абсолютни понятия, за разлика от конкретните, които използват всички. И отваря големи глаголи и на съвременните изследователи на тая тема. Лоски се справил чудесно, без въобще да задава въпроса кой го е правил преди него или не го е правил, в скоби никой не го е правил преди него. Огромна серия от понятия, които на пръв поглед са биха могли да бъдат схванати като странични, като айде моля сега вторични, съществени, той детайлно изследва, даже на места изненадващо детайлно. Аз много си харесах това понятие анитас, защото то още при преводите или по-скоро при първите му използвания, след превода на Доминико Гондесалви, минава към унитас. Те не са го разбирали. Те не са разбирали какво се крие понятието и от Авицена. И те не са го разбирали, а той акцентира съществуването. Съществуването на биващото. Акцента върху екзистенцията. Лоски, като човек, който е много навътре с проблемите за екзистенцията, веднага се залага за него и прави един чудесен анализ. Всичките анализи са чудесни, просто удивително прецизна работа, удивителна аскеза на ума. Той самия говори за аскезата на ума при майстер Ехард, но нека да видим и неговата аскеза, неговото въздържане от това да вкара собствените си тези, да някак си да чрез майстер Ехард да покаже някакви неща, за които се блъска цял живот, ние не го е направил. И затова ние имаме една книга, която трябва да кажем, че като анализ е блестеща, но не е лесна. Не е лесна. Това не е книга, чрез която може да запознаеш с майстер Ехард. Това е книга, чрез която може да се удавиш в майстер Ехард. Необходими са доста такива рамкови познания върху автора, впрочем, ето може да видите част от съчиненията на майстер Ехард, но много важна част, преведена от Сочо Бояджиев във второто издание, което коментарно прави. Трябва да се прочитат децилика христоматийните текстове върху майстер Ехард, за да може да се оцени, разбере и проумее работата на Владимир Лоски. И сега аз много удържа Димитри да каже няколко думи, защото трябва да ви кажа, че българският превод е чудесен. Голяма сложнотия, която е преодоляна и е вкарана в един елегантен академичен български език. Не е толкова лесна работа. И разбира се, нещо, което нека те да си кажат двамата преводачи и редактора Тодор Николов, кой го е правил и на кого е хрумнало, но те са превели всички непреведени цитати. От всевъзможни езици, основно разбира се, от латински, от средно-немски и така нататък, което за съвременния академичен читател е добра помощ, тъй като, както чухте, той не знае руски, не само руски, обаче още купища езици. И ако бяха останали в оригиналите, както са при Лоски, текстът ще бъде
вече наистина абсолютно непробиваем. Повтарям за неспециализирания читател, но пък колкото са специализираните читатели. Така че страхотни комплименти за това издание, за превода, и се надявам книгата на Лоски да предизвика интерес, защо не на самото издателство, комунита сме на разни други издателства, да пък поиздадат и други текстове върху майстър Екхарт, каквито дал Господ, особено през 20-21 веки, защото майстър Екхарт се заслужава изследването, вниманието, това е изключително централна фигура на европейската мисъл и на европейската духовност, и който не дава на мен да пита Хегел. Всеки път разказваме по една лична история, да кажа и за срещата си с тази книга, тя също беше специфична. Едната част Георги Каприев спомена, това е тази руско-българско-френска енория с срещите ни с професор Николай Лоски, по-късно отец Николай Лоски, който се спомина преди години, но ние така му дължим много за добротата, разбирането, разговорите с него. Но аз имах по-ранна среща с Оливие Клеман в Рим. Случи се така, че поради, да го наричем, филологически проблеми, италианците не говорят френски, те въобще не обичаха в онзи период чуждите езици, Клеман говори само френски. И се оказа, че в Рим в продължение на 3 дни аз съм нещо като водач, трябваше да говоря до различни библиотеки, от Григорианския университет той да ползва. И в дългите, все пак, римски улици в центъра на Стария град, ние си говорихме от тема на тема и аз го разпитвах, разбира се, изведнъж стигнахме и до Владимир Лоски. И той тогава също сподели пред мен тази работа с малките лищчета накрая. Всъщност, неговото така близко сътрудничество с автора на тази книга става през 53-та, значи от 53-58, това са цели 5 години, които Лоски особено интензивно работи на тази книга. И накрая става така, че чете лекции в Свети Сергий, които Клеман стенографира, и в същото време той му помага вече, тъй като той е болен, над последните текстове. И на Клеман се пада всъщност голяма част от сглобяването, което Живосон и Морис Дюгандиан вече окончателно оформя. Това е прочутата шеста глава на така незавършената книга. Като и питах кое е важното, тъм каза, това беше най-важният, може би, интелектуален подвиг на Лоски накрая. Тази книга беше от изключително значение за него, но хората не я разбират. Аз също си признах, че след това взех от библиотеката на Григориана, прочетох първите две глави и установих, че аз нищо не разбирам. И повече не се върнахме към това, но той на въпроса ми, защо беше толкова важно за Владимир Лоски, той му каза заради интелектуалното просветление на разума, което той съзираше в майстър Екхарт. И това беше много важно за него. И също цялата тази книга, която се нагърбихме като екип с Димитрина Червена да правим, тя се оказа едно ходене по мъките, разбира се, 6 години поне продължил най-малко. Направо в един момент аз не мислих, че ще довърши. Тя е толкова трудна, когато навлизаш в нея, защото за да може би така може да бъде изобразена, тя като слизане и качване по едни стълби непрекъснато. Умението, изключителният перфекционизъм на този изследовател, че той задава ни още много ясни въпроси. Текстът, френският текст на книгата все пак не е така смътен и неясен, както сме мислим, че би трябвало да има в първоисточника на Екхарт. Има дори едно картезианство в езика, което може би помага, и той е много ясно, чисто терминологично. И в същото време тя се стъписва и ти просто не знаеш къде си. И ти не знаеш къде си, се опитваш да разбереш конструкцията на това изследване. Всъщност какво иска този човек? Да, той е съвършен изследовател. Ти виждаш това нещо. Да, големия въпрос е за единния Бог и за мисленето на Бога. Това е ясно, а не на богопознанието. Но какво прави той? Той от една страна като че тръгва с тази стълба надолу към Дионисия Лопагит и се опитва да те потопи в нея. В същото време ти изкачва нагоре по съседната ни към творчеството на Екхарт, което върви паралелно. След това не е достатъчно, обаче веднага почва да слиза отново надолу с Томалото Квино, иска да покаже дали Томалото Квино и Екхарт върват по една и съща стълба, принадлежайки към един и същ доминикански орден, и почва в такава педантичност да показва почти на стъпки съвпадения между тях, след което наново се слиза надолу, се казва, че съвпаденията не са такива. За превод, разбира се, това беше ужасно, защото в един момент ние стигнахме до едни текстове на сумата, преведени от Сочо Бладжиев, трябваше да сменим понятия.
нали, да сме максимално близки до сумата и превода на Екхарт и те да не се разминават. Отново слизахме и качвахме нагоре в тези нива. И да, добре, и самите разговори с Клеман, които имат, да, единния Бог, да, добре, той иска да покаже нещо. Това не е само интелектуално упражнение. Не е демонстриране на изключително техническо съвършенство на учение. Той го има, безспорно го има. Самия Жилсон в предговора, който може да видите, казва, че когато ходил при него и той бил обезсърчен в един период, въобще дали може да се извърви, да се помисли и напише всичко това с тази прецизност, в тези части обаче той наистина го постига. И тогава къде е ключа, както и къде е ключа към Екхарт, има един малък текст в тази книга, който ми се иска да процитирам. Този параграф, който може би ще отмине незабелязано, за виното в Кана. Известната притча от Йоан 2 глава 10 стих. Самият опит да представиш в този проект неименуемото и всеименуемото, нали, да ги разграничиш и да кажеш, че от една страна Бог по никакъв начин, той може да бъде именуем, нито едно от имената му не хваща нито самия него, нито неговата същност още повече. От друга страна да му дадеш всички възможни предикати, пъти надолу, пъти нагоре, така да се разминат по някакъв начин. Те трябва да се пресичат някъде. Има едно положение, което ние имахме проблеми с това издание на Сточа Бояджиев. Богът е битие, т.е. битието е Бог, при Екхарт, което стъписва. И как така изведнъж битието е Бог? И обяснението на Лоски е толкова финно в този параграф, което той казва да. Но вижте колко е интересно при него казано. Можем да го разберем, ако разберем как Екхарт коментира чудото в Кана. И го анализира. И той го анализира чрез думите на стария брат към стария сват към младоженеца. Всеки човек слага първом доброто вино, а ти си запазил доброто вино до сега. В тълкуването на свидетелството, което предлага Екхарт, младоженеца, който е запазил или разбира се, скрил съответно доброто вино, е Бог. Виното е битието. Но забележете, той изглежда добро на пръв поглед, видяно отвън, в онази същност, която са сътворени различни непроницаеми едно за друго неща, и в същото време той е чисто, но той е само отвътре, като съкровенно есе, като собствено действие на Бога, което той пази обаче скрито и интериоризира в самия човек. Наистина звучи сложно, но и богато и наистина пълно със мисли. И този по някакъв начин, през този малък пример, може би дава цялата алга на тази книга.